Темата за съвместното заседание на правителствата на България и на Република Северна Македония продължаваме сега с историка професор Христо Матанов, на когото казвам добро утро. Добро утро. Чухте преди малко каква е позицията на ВМРО по отношение на преговорите ни с Северна Македония. Те казват, че само през историческата комисия могат да се решат проблемите. Така ли е според вас? Сега за мен би било добре да е така. Може би положителното в позицията на новото правителство е това, че поначало започнаха пак тези преговори, изтласквайки историческата комисия на заден план. Аз слушах внимателно какво казаха за тези комисии, за състава на тези комисии. Не можах да разбера точно какво се има предвид с историческата комисия. Нито за личния състав, който ще изпълни тази комисия, нито какво се очаква от нея. Единственото, което разбрах е, че тя ще докладва за всяко заседание. Какво е свършено, какво не е свършено. А това разбрах. Иначе не е лошо, да кажем, да се опита и този подход. Друг е въпрос, дали той ще даде резултат. Както каза и президента, съществените неща останаха качили на заден план. Зачестиха обаче срещите между българското и македонското правителство и след смяната на правителствата в двете страни. Да. Всъщност това ще ни доведе ли? Влизаме ли в фазата на едно градивно сътрудничество? Сега, срещите са хубаво нещо. Да се срещат често е хубаво нещо. Вчера видях и нашия премиер да казва на Северномакедонския, трябва да направите такава зала за обучение на студенти, да си идваме на гости и така нататък. То не е лошо. Обаче срещите от срещите трябва да има все пак някакъв резултат. Аз ви припомням изказването на един северномакедонски журналист с българско самосъзнание, който каза, че те такива срещи са виждали много. Такива срещи последните 20 години са се провеждали кой знае колко много и от тях резултата не е никак. Тоест, докато не видим резултат, да, не може и да кажем, той че каза, има нещо позитивно. По време на срещата антибългарската кампания продължаваше, езика на омразата продължаваше, рушението на паметници, както кажа и преждеговорившата, продължаваше и така нататък. И някакви тук северномакедонски журналисти ми казват, ами това са идиоти, нали, идиотите, рушат паметници. Ами много станаха тези, айде да ги наречем с по-мека форма, тези несъобразности. Какво им са виновни тия хорица там, които се отдавиха с корабчето в Охридското езеро, та им рушат паметника два пъти вече. Айде да кажем военните, на Каймак Чалан, полковник Кавар Налиев, български военни гробища, да кажем има някаква от тяхна си причина. Обаче тези невинни хора защо? Това било някакъв идиотизъм според тази... Професор Матанов, днес от съвместното заседание между двете правителства, може ли да очакваме представянето на новият посланник на Северна Македония? Ами, дано това стане. От доста време те нямат посланник. Тук миналия посланник беше албанец по народност, което не е лошо, защото пък от друга страна северномакедонския външен министър Осмар Бояни така се направи едно интервю с Марков, с представители на българската национална телевизия, което много ми хареса на мене. Той каза, примерно, че, да кажем, не са длъжни да изпълняват политиката на бивша Югославия спрямо България и нещо такова. Обаче едно нещо ще ви кажа. Не трябва да очаквате бързи резултати. Сега, натиска е към България, разбира се, но има натиски, според мен, и към Северномакедонското правителство да бъде по-отстъпчиво. Но сега, я си представете колко бързи могат да бъдат тези резултати по тези болезни теми. Езика на омразата. Езика на омразата идва от учебниците. Един учебник се пише за години наред. Той не е еднократен акт. Един учебник първо трябва да се напише поръчка от министерство, след това да се намери колектив, да отиде в издателство, да се издаде, да се влезе в системата и най-накрая тези... Сега аз не вярвам децата на северномакедонския президент да са учили по тези учебници и техните деца да са възпитани в този дух. Тоест, техните на техните деца трябва да учат по този учебник, за Боже да нещо да се промени. Т.е. става почти като ходенето из пустинята на евреите. Изгубихме ли прекалено много в незначителни въпроси, които обсъждахме ние сега? Ние не, според мен не загубихме нищо, защото ако беше инфраструктурата, те можеха да построят този
тази своя част от коридор номер 8, дори загубиха пари от европейско финансиране. Те можеха да направят много работи, само че тяхната политика е да сгазат България. Това е цялата работа. Ще ви цитирам сега тук, ще се позволя да ви цитирам, да. Като казвате, че след решаването на икономическите въпроси с Северна Македония, което беше в фокуса на срещата на Кирил Петков при първото му там работно посещение, казвате, че ще дойде най-трудното. Защо? Защото икономическите въпроси също не са лесни. Да не забравяме, че икономиката на Северна Македония е ориентирана по оста Белград-Атина. Значи, трябва да се създава нова структура, която е ориентирана към България. Български фирми направиха опит да стъпят в Северна Македония, не им беше позволено, и то очевидно с натиск от правителствена страна. Значи, трудното поначало идва да ги накараме да правят нещо. Това е цялата трудност. Трудното да ги накараме да се строят частта от коридор номер 8, която е готова в Албания и България. Номер 8? Ще се случи ли този коридор номер 8, според вас? Той ще се случи при всички случаи, тъй като това е европейски проект. Той рано или късно ще се случи. Въпросът е защо се бави толкова. Аз не мога да си обясня какво е това забавяне. Железопътната връзка е по-важна, отколкото самолетната връзка, на която толкова много разчита нашия премиер. Ето ВМРО казва, че тя е безпредметна. Според вас ли е така? Според мен няма кой да се вози с тях. Няма да има пътникопоток. Защото от София до Скопие са 200 км. Ако се отиде на летището времето, което се изисква предварително, значи горе-долу пътя става толкова, колкото и с кола. Не знам, безпредметно ми се струва, но като стъпка в положителна посока, като стъпка, която показва някакво желание, може би не е лошо. Пренебрегната ли е българската история и националните интереси за сметка на икономическите? Да, мисля, че да. В политиката на новото правителство това ясно личи. Тоест, историческите проблеми се изтласкват на заден план, замитват се под килима, на преден план излизат икономическите и инфраструктурните проблеми. Което е нов подход, може и той да даде някакъв резултат. Тоест, дали ще проработи. Идеята е, когато инфраструктурата се оправи, когато икономическите отношения тръгнат добре, когато в Македония има български вестници, което е филиал на български университети, историческите проблеми ще започнат да се решават по-лесно. Това е проблема. Друго важно нещо като позиция, което излезе вчера, е от Български културен клуб Скопие. Настояват за включването на българите в Северна Македония в конституцията на страната. Това повече ползи или повече вреди би донесло? Според мен няма да донесе вреди, тъй като това е политиката както на северно-македонския външен министър. Той каза, много ясно го каза в това интервю, че Северна Македония се гордее с това, че е включила в своята конституция редици народи, които са държавно-творчески. В българския го няма, разбира се. От друга страна пък президента каза, че да, ще стане така, но и България трябва да включи македонско малцинство в своята конституция, което не е реално, защото такова няма. Въпросът е, че, как да ви кажа, аз като историк малко се дразня от този факт. Самата България е признала македонската нация, македонското малцинство. Вярно е, отказала се от това нещо. Направило го е под натиска на събитията след Втората световна война и под натиска на Георги Димитров и на Съветския съюз. Въпросът е, че те много използват това нещо за пропаганда. Трябва да ви кажа, че слабата страна на българите винаги е сега, била пропагандата. Сега прекъсваме за кратко, за да включим нашият репортер Петър Антонов и изказването на премиера Кирил Петков по отношение на напрежението НАТО-Русия сега. Да. И второ, да дадем препоръки към Министерски съвет за утрешното заседание. До този момент това, което искам само да кажа, защото следа ясно вините, които идват, и за корабите, които се наблюдават в Черно море, и за самолетите, които идват на тук. Това не са някаква извънредна ситуация, да успокоим хората, които гледат. Това е част от 2016-то решение. През 2016 година се взе решение за засилен air policing на НАТО и за засилена влизане в Черно море с военни кораби, но това е в тази рамка. Няма някаква нова рамка, която е решена. Днес, свиквайки всичките служби, силовите министри, ще обсъдим точно обстановката и се надявам след 4:30 да ви дам ясен прочит на ситуацията
и нашите следващи стъпки. КСНС трябва ли да се свика от президента? Ами в този момент аз мисля, че съвета по сигурност е абсолютно достатъчно и в този момент мисля, че препоръката, която ще излезем след този съвет, ще бъде приета най-вероятно в Министерски съвет в утрешния ден и след това ще отида и до парламента да я обсъдим. Така че ще бъде извънредно заседание, ще участваме и там. Така че българското общество ще е напълно запозната с нашата стратегия, няма да има изненади и аз се радвам, че този процес от тук нататък става на база институции, а не на база на единични решения на някой си човек. Господин Стефан Янев каза, че има 3 сценария пред страната ни. Обсъждат ли се сценарии и какви са те? Аз ви предлагам, за да не казваме неща преди съвета, нека да чуваме абсолютно всички служби. Както знаете, имаме и военно разузнаване, имаме абсолютно всички служби ще бъдат там. Военният министър ще бъде там. Хората, представители на абсолютно всички служби за сигурност. Искам да чуя всичките им мнения, да вземе общо решение, накрая да излеземе с така точна препоръка към Министерски съвет. Както знаете, Министерски съвет пък от там нататък трябва да вземете своето решение и ще го представим и на Народното събрание. Така че минаваме абсолютно институционално, пълна прозрачност, но с ясни така информации и към всички ваши зрители. Притеснително ли е положението според вас? Притеснително ли е положението? На ръба на война ли сме? Дрънче оръжие от всякъде? Да кажа това, което виждаме, че явно напрежението се вдига. Всички това го виждаме, така че от тази гледна точка. Но не бих казал, че в момента дрънчи на война. Не, моята преценка в този момент е, че ескалация се дига. За съжаление, ние искаме деескалация, ескалацията се дига. И ние ще бъдем, както съм казал неведнъж, конструктивен партньор и съюзник в НАТО и в Европейския съюз, така че да сме в съответствие с нашите съюзници, но да имаме ясната идея, че решенията, които се взимат, са базирани изцяло на българските служби за сигурност, на българските министри и на Министерски съвет. Очаквате ли всички партии да ви подкрепят? Закупвате реални поместувания на парламента. Очаквате ли всички партии да ви подкрепят? Това, което ще направите, анализирайки в съвета по сигурност, влезе вече като решение в Народното събрание. Аз съм сигурен, че ние ще вземем най-отговорната национална позиция, в която всички ще бъде базирана изцяло на пълен анализ и на всичките ни служби, така че ние ще представим. Аз лично за себе си съм сигурен, че тази позиция ще съответства изцяло и ще оптимизира българския интерес. Това е най-важното за нас, да сме сигурни, че решенията, които взимаме, са национално отговорни. И това, което вчера така видях и по медиите, че някои политици се упражняват, не е време да се упражнявате за политика. В момента имаме национален интерес, имаме НАТО, Русия, ние сме съюзници в НАТО. Нещата, които трябва да се говорят и които трябва да се вземат като решения, са на база на истински анализи, а не на някакви пиар кампании. Благодаря ви. Видяхме включване на премиера Кирил Петков по отношение на напрежението НАТО-Русия. Той заяви, че това не е извънредна ситуация за засилването на силите на НАТО и че към момента съвета за сигурност е абсолютно достатъчен, но предстоят анализи и накрая, за да се излезе с една конкретна позиция на правителството по тази тема. Продължаваме с професор Христо Матанов в студиото. Как ще коментирате думите на премиера Кирил Петков сега? Би ги коментирал като нормални. България все пак е член на Северно-Атлантическия пакт. Идват подкрепления от Испания, от Нидерландия. Трябва ли да се притесняваме за ескалация на напрежението? Разбира се, че трябва да се притесняваме, тъй като сме почти на фронтовата линия. Въпросът е, че аз съм почти убеден, че до топла фаза на тази конфронтация няма да се стигне, тъй като Русия има други интереси, както и Запада. Русия има интерес да влезе Северен поток, да снабдява с газ Европа, да печели от това, а един военен конфликт би прекъснал тези усилия. И за да приключим темата с Северна Македония, очевидно ни предстоят много преговори и тези преговори ще отнемат дълго време. Колко обаче ще се проточват? Това никой не може да каже. Сега, ако някой се наеми да каже колко,
аз просто няма да му повярвам. Сега американците могат да кажат, руснаците могат да кажат 6 месеца или една година или нещо такова, но аз съм убеден, че ако искаме всички тези да си, неща да се изпълнят пълнота, е необходимо време. Ще време. Направят ли компромис двете страни? Сега какъв компромис? Да направя, че вие сте татарка или аз съм татарин? Такъв ли компромис? Няма да го направя. Аз поне, ако доколкото зависи от мен, няма да го направя, защото това е езика на омразата. В един от основния учебник по история пише, че българите са татари. Което е една отдавна отхвърлена теза от руско-съветския период и така нататък. Сега, аз с това не мога да направя компромис. Не мога да направя компромис, че Самуил не е български цар. Сега, извинявайте много. Не мога да направя компромис с това, че Гоце Делчев не е българин, след като сам го е казал. Тоест, такива компромиси не могат да се правят. Когато се равнопоставят България и Северна Македония, всъщност това е компромис. Равнопоставеността означава равнопоставеност между измишлетината и историческия факт. Предстои да видим и днес какво ще се случи, да, и от съвместните заседания на двете правителства. Благодаря ви за този разговор. Историка, професор Христо Матанов в студиото на България сутрин.